Добър вечер, добър ден и добро, аз съм Жоро Захарев, а вие сте в Spline House. Добре дошли в Maya Basics номер 2. В този урок ще се научим как да манипулираме обекти в нашото TD пространство. Основните инструменти, които абсолютно всеки ден ще използвате, когато анимирате, са Translate, Rotate и Scale. Както в предишния урок, така и в този, когато използвам някой шорткът, той ще бъде показан на екрана. Първият тул, който може да използваме е това е Selection тула, който се намира ето тук, и когато провлачим с левия бутон на мишката в viewport виждате, че се получава едно марки меню или квадратна селекция. И когато минем с тази селекция върху нашия обект, той светва в зелено и това ни показва, че е селектиран. За да го деселектираме, можем да цъкнем без значение къде е в viewport и той вече е деселектиран. Вторият тул е така наречения Move Tool или Translate Tool. Неговия шорткът е W и когато го натиснете, виждате, че курсора на мишката се променя. Ако натиснем Q, за да отидем в селекцията, виждате, че тя остава нормална мишка. Когато натиснем отново W, се появява един, едно малко квадратче, което ни показва, че този тул вече е селектиран. За да селектираме топката, както, в... както преди малко видяхме, можем да направим селекция или можем да цъкнем върху нея. Цъкайки върху нея, с вече селектиран Move Tool, виждаме, че се получава едно гизмо, което ни показва три оси. Y, Хикс и з. Това са трите оси, по които можем да мърдаме всеки един обект в нашето 3D пространство. Между тези оси виждате, че има отцветени квадратчета, които показват, че можем да мърдаме обекта в две оси, но не в три. Тоест, ако селектираме червеното квадратче, ще можем да мърдаме нашата сфера по Z и по Y, но не по X. Също въжи за другите две квадратчета. Ето така. В центъра на това гизмо има едно светло синьо квадратче, което когато минем върху него става жълто. Натискайки върху него и влачайки в сцената, виждате, че можем да местим сферата без да имаме никакви ограничения в осите. Вторият ту, който ротейт Rotate и неговия шоу е, e", е практически същия като първия, само, само че е сфера. Тя също се състои от три оси, z, x и y. И също така виждате, че този път около тази сфера има светосин кръг, който когато минем върху него става жълт. Въртейки сферата с този кръг, ние ще въртим нашия обект спрямо това откъде гледа камерата. Тоест, ако завъртим камерата, така, и завъртим обекта по, с този кръг, той винаги ще се върти по оста, която гледа към камерата. Третият е скелто, като неговият шорткът е, е R. И виждате, че той е практически идентичен на горните два. По-скоро, прилича повече на мулф И отново имаме три оси за манипулация. Първата ос е Х. Втората е Y. И третата е Z. Отново имаме тези квадратчета, които ни заключват в тези две позиции. И можем да скелваме нашия обект по две оси. Също така, също въжи за тези две квадратчета. Ето така. И също така в центъра имаме синьо квадратче, което отново, когато отидем върху него с мишката, става жълто. Това ни позволява да скелваме нашата сфера униформно, т.е. да я оголемяваме или да е я да е смаляваме, без да променяме а, различните стоености върху осите. Когато казах стоености, ако сте забелязали, тук в дясно се намира нашия Channel Box Editor. Тук са показани всички стойности на нашия 3D обект в пространството. Т.е. Translate X, Y и Z, Rotate X, Y и Z и Scale X, Y и Z. Когато селектираме една стойност и натиснем 0 на клавиатурата, ние нулираме стойността, която сме задали предварително и сферата отива в своята начална точка. Селектирайки всички тези а, стоености от Translate Hix до Rotate Z и давайки ги на 0, ние де факто нулираме всички стоености на нашия обект. Това, което е хубаво да внимавате е да не правите, да нулирате скела, защото съответно сферата изчезва и ще е доста по-трудно да намерите в Viewport. Затова винаги внимавайте, когато селектирате тези стоености, да, да изпускате Scale XYZ. и Z. Ами, това са основните тулове. Надявам се, че съм ви бил полезен. А ако искате още уроци, намерете ги някъде около този, защото вече в днешно време не се знае къде точно са всички линкове. Благодаря ви, че бяхте с SplineHouse. Аз съм Жоро Захарев от SplineHouse.com и това от мен.